Няма какво да говорим! И до днес. Сега без отрова ме отравят, без откови отковават, всеки път ме разболяват, полужива ме оставят, а едно ми стига само, да докоснеш моето лаво, да се върна към живота на мига. Обърни
В този момент знам, че ни гледат милиони хора, които не са само в България и всички онези, които са навън в чужбина. За всички вас, които сега, в този момент се вълнувате толкова, колкото и ние в зала едно на НДК. Хайде да направим нещо заедно. Добър вечер, приятелю мой, добър вечер, другарю, добре дошъл в нашия град, добре дошъл в България. Хайде всички! Земи в този една българска роза от мен, нека тя да ти напомня с ароматния си глас. За България, за морето и за всички нас, всички нас. И накрая казвам, вие, публиката, сте нашата религия, а ние заедно с вас имаме един общ бог и това е музиката. А сега, онова, което ще ви изненада. Нашия пророк, обаче, е Pioneer Music. Благодаря ви сърдечно! Светя за